Здравейте, българи, аз съм цар Фердинанд. Искате ли да разберете трудностите, през които преминах начело на България? Останете до края на видеото, за да разберете. Не след дълго, още в самото начало на моето управление претърпях първата си трудност като главнокомандващ България. По време на междусъюзническата война на Балканите издадох заповед за настъпление срещу бившите съюзници, без дипломатическо и военно осигуряване на тила. Това доведе до голяма катастрофа в нашата държава. Имаше опасност от превземането на престола, обаче той беше спасен от общите очаквания за възмездие. Това не беше единствената ми голяма грешка начело на България. Няколко години по-късно, по време на участието ни във Втората световна война, се случи нещо, след което нямаше как да продължим да се борим. Всичките ни планове за победа бяха разкрити пред враговете ни. Това се случи благодарение на българин, който бе подкупен от съседките ни. Дори и след всичките ми провали, аз останах един от най-великите монарси в българската история. Това видео се излъчва със съдействието на Булгар Капитал.